на 16 години съм, уча в град Пловдив, в професионална гимназия по туризъм, професор доктор Асен Златаров в град Пловдив. Колко време си тук в УГИ-та? Около 24 дни някъде. Твоите приятели радват ли се за успеха ти? Радват се много даже. Треньора ми обича да ме взима да правим демонстрации пред училищата, всичките училища определени. И аз обикновено правя самоотбрана с 6 човека, които ме нападат с ножове. Бях обиколила цял Перник и селата около Перник и в София бях на логопеди, но бяха веднъж седмично за по 2 часа. Да. Как се чувства сега? Супер. Просто съм коренно различен човек. Не те е страх като говориш? Не. Казваш, нямам вече депресии? Да, нямам. Аз се казвам Георг. В училище Медиан 22. Аз съм Георг Андашев и съм на 9 години. Аз съм от България, уча в Медиан 22. Кой ти е любимия предмет? На мен любимият ми предмет е английски, а любимото ми нещо е играене на компютър. Искам след това да се издигна в работата, но това явно ми пречи и поради тази причина избрах УГИ-та. Ами сега са може би 22-23 ден и се чувствам отлично. Мога да говоря с часове без да зека. Ето това е. Да. И колежката добави без да ми омръзне. Значи в ПГИ Михаил Василевич Полоносов, на 7 години съм и днес ще направя 18. Учи съм на някои шоу от BTV, шоу от Маслади. Добре, ами готов ли си да отидеш там? Би ли могъл да отидеш? Да. Той няма да ме вземе. Ама ако те вземе, готов си да отидеш? Аз се казвам Александър Йорданов Калев. Аз съм на 10 Имало едно момченце, което се казва Ваня. Той е бил на 6 годинки и се изкачил на своя покрив. Как им показал той? Като взел 3 пръчки и казал всеки по-отделно да ги чупи на 2. Казвам се Даниела Петрова Гроканджиева, на 11 години от град Пирдоп. Как се чувстваш, Даниелче? Добре. Искам да ви благодаря, че ми помогнахте. И ние ти благодариме, че си толкова сладка и всичко изпълняваш. Функция все пак. Да започва търговия. Икономика на търговията. А всъщност днес на тебе кой ден ти беше? Ами значи 12-ти мисля. Да, И се чувствам много добре в УГИ-та. И ми е много приятно и идвам с удоволствие всеки ден. И се запознах с страхотни хора тук. И всичките са много мили и симпатични. И сега
Сега с идването ни в Огита изцяло ми е заето времето и няма много за почивка, но се справям. Разпределил съм на 20 години съм. От Кюстендил съм. Завършил съм професионална техническа гимназия Училна Атанасов със специалност машинни апарати в хранително-вкусовата промишленост. Днеска ми е 14-ти ден. Откъде си? Здравей, Спенки сам. Така, на колко си години? 14 години. Веднъж всички животни боравки. Се събрали веселба. Ходил ли си някъде другаде на някакви терапии? Преди съм ходил в Германия, в столицата Берлин, но това не ми помогна много, ходих въобще. Спочатно мислих, че ще се излекувам от усекването, но то е било околността да свикне с мене. И затова по интернет разбрахме, че има аналогията и това е така. Решим да ми даде практичен урок. Един ден той ми казал да ме донеса с много пречки. Да си пазарувам сама, в ресторанта аз да си поръчам, аз да си вземам билет за кино. Ей, такива неща. А преди притесняваш ли си? Страшно много. Аз никога не съм си взимала нищо за мен. Винаги някой с мене. Катя се казва. Баща ми, тата и неговите синове. Един баща има няколко синове, които постоянно се карали помежду си. Аз не знаех в началото за логита, след това разбрах и чувствах се страхотно. Запознах се с много деца и ми беше забавно. И големи. И големи, и малки. Да. А не ти беше трудно? Не. Не беше трудно. Добре. Не съжаляваш, че си при нас? Не, в никакъв случай. Вършил съм техникум по горско и ловно стопанство в града в Кърджали. И с специалност за горска полиция. И смятам, ако успея, естествено, да се запиша в София в лесотехническия, да си продължа специалността или може би в военно училище в Търново или нещо такова. Това лято мисля, щом свърша с този проблем. Медали имаш? Имам, да. Мисля, че бяха 8 медала, колкото ги броих последния път. Има си първо място, да? Да, имам едно първо място на предпоследното състезание в София. Там бая усилия, ама станах първи. Бях добре подготвен. Казвам се, къде представя се зала в Бъчваров. Колко си години? На 12 години съм. Учиш? Уча в ПМГ Климент Охридски. На 12 години съм и съм от град Силистра. Кое училище учиш? Уча в ПМГ Свети Климент Охридски. В кой клас си? Сега ще бъда за 6-ти клас. Така, как се чувстваш сега? Сега съм много добре, радвам се, че ми отмина.